разказани. Всеки има в себе си една от тях. А ти дали я откри? Хиляди възможности не сме ли изпуснали? Да направим нещо малко, но за някой друг. Ще можеш ли и ти? Колко малки сме били за големите мечти. Бягахме излъгани и боли, бяхме сами. Колко малко ни дели от големите мечти. Бягахме излъгани, но можем да бъдем заедно, да бъдем с теб едно, да бъдем заедно по-добри. Много малко трябва. Хиляди различия и думи с многоточия затвориха очите на душите ни. А ти дали ги откри? Хиляди възможности има останали. да направим нещо малко, но за някой друг. Ще можеш ли ти? Колко малки сме били за големите мечти. Бягахме излъгани и боли, бяхме сами. Колко малко ни дели от големите мечти. Бягахме излъгани, но можем да бъдем заедно, да бъдем с теб едно, да бъдем заедно по-добри. Много малко трябва. По-лесно е, По-лесно е, по-лесно е да направим нещо малко, но за друг. по-лесно е, По-лесно е да бъдем заедно, заедно с теб. Колко малки сме били за големите мечти. Бягахме излъгани и боли, бяхме сами. Колко малко ни дели от големите мечти. Бягахме излъгани, но можем да бъдем заедно, да бъдем с теб едно, да бъдем заедно по-добри. Колко малко трябва заедно, да бъдем с теб едно, да бъдем заедно по-добри. Колко можем да бъдем заедно, да бъдем с теб едно, да бъдем заедно по-добри. много малко трябва. Много малко трябва. Много малко. Много малко трябва. Хиляди истини от други разказани. Всеки има в себе си една от тях. А ти дали я откри? Хиляди възможности не сме ли изпуснали? Да направим нещо малко, но за някой друг. Ще можеш ли и ти? Колко малки сме били за големите мечти. Бягахме излъгани и боли, бяхме сами. Колко малко ни дели от големите мечти. Бягахме излъгани, но можем да бъдем заедно, да бъдем с теб едно, да бъдем заедно по-добри. Аз съм Анелия Иванова от 9 клас и имам приятната задача да поставя началото на днешния празник. Нека да призовем виновниците за това, защо сме се събрали в двора на нашето любимо училище на този специален ден. 12А клас, класен ръководител госпожа Надежда Енева.
12-ти Б клас с класен ръководител госпожа Иляна Тотлакова. Класен ръководител госпожа Милбера Адемова. Сме с теб по трудните пътеки и всичко е наред, когато гледаме напред. 12-ти Г клас с класен ръководител госпожа Даниела Нестерова. Водим своите войни с затворени очи и изглежда май света полудял, но каквито и мечти да сме имали преди, вече искам само 12-ти Б клас с класен ръководител госпожа Елена Ненкова. Къде бяга света, но ние ще Аз съм Камен от 12-тия клас. Аз съм Валентина от 12-тия клас. Днес ние ще бъдем водещите на нашия празник. Уважаема госпожо Спасова, скъпи учители, скъпи съученици и родители, 15 май. За нас, 12-класниците, е последният учебен ден. Изби последният звънец. Много са чувствата, които бушуват в нас, когато ни предстои да поемем живота в свои ръце. Но едно от тях надделява над всички. Това е жаждата за бъдещи успехи, за бъдеща пълноценна реализация в сферата на науката. Нещо в нас трябва. Търсени треската на смесените чувства, радост и тъга, както и непреодолимото желание да ги споделим. Ще се опитаме. И тъй като те са наистина силни, за да ги изразим с простички думи, ще ни помогне вечната връзница на средношколците, поетесата Петя Добарова. Сега, когато за нас изби последният звънец, си мислим колко пъти с нетърпение сме го чакали. Защото Омръзна ни да бъдем все послушни, да слушаме и мълчим, да бъдем в час и само химикалът ни да шушне по бели листи с настилен глас. мръзна ни контролни да ни дебнат, а после в мисълта ни да тежат. Да бъдем груби, нервни и враждебни, дори и с близки някой път. Че часовникът не е палачо, със смешен нос голямата стрелка и чакахме звънеца ни тръбача, сами си го наредихме така. Но строгият учител не усети красивото напъстрия ни смях, приел ни своята алена планета, далеч от всякаква тъга и страх. Изгони ни, ние бяхме невъзможни, но в ните в тебеширен прах, контролните объркани и сложни, аз пазя спомена за тях. Равни за предаване и приемане на знамето. Мирно!
После даваме думата за приветствие на нашия специален гост, госпожа Таня Колчакова-Янева, заместник-кмет отдел образование, култура, младежки дейности и спорт при община Пазарджик. Уважаема госпожа Спасова, уважаеми учители, родители и вие, скъпи завършващи. Днес със сигурност в вашия житейски път това е крайъгълен камък, изключително важен етап от вашето развитие и вашето преследване на реализацията ви като личност. Аз не искам да бъда многословна, защото не искам да отнемам от вашата емоция, но ако ми позволите, ще ви дам няколко съвета от моя житейски път преди 20 години до сега, когато всъщност аз завърших гимназия. Да, все пак съм в училищна обстановка. Това, което мога да ви посъветвам е в търсене на себе си или по-скоро в търсене на вашите успехи в тяхното преследване, да не губите себе си. Когато взимате решения, бъдете принципни. Само тогава може да гарантирате, че ще останете хора в всяка една ситуация, в която сте поставени. И не забравяйте, че след всяко предизвикателство, след всеки неуспех, винаги има възможност да се справите и да продължите за следващия предстоящ ваш успех по пътя ви. Пожелавам ви да бъдете здрави, пожелавам ви да бъдете амбициозни, пожелавам ви да си поставите високи цели и отново ви повтарям да бъдете себе си, защото това е най-важното за предстоящия ви път. Всичко най-добро! Благодарим на госпожа Таня Колчакова, а сега даваме думата на госпожа Радка Спасова, директор на профилираната математическа гимназия Константин Величков. Скъпи 12-класници, днес е последния учебен ден като ученици. По-нататък ще имате учебни дни, но като студенти. В този ден искам да ви пожелая да бъдете себе си, да виждате красотата около вас, да правите добро и вие да творите красота. Пожелавам ви всичко най-хубаво от сърце. На добър път! Госпожо Спасова, Випуск 2025 има грамота за вас. И това е именно защото да бъдеш директор на училище не е просто професия. Това е мисия, от която зависи бъдещето. А когато начело стои човек с визия и характер, всичко си идва на мястото. Под нейно ръководство ПМГ Константин Величков не е просто учебно заведение. Той е космос от знания, дисциплина и здравословен ученически страх, който започва с далечния звук на високите токове и завършва с лични оценки и добро поведение. Госпожа Спасова е учител с голяма душа, за чиято подход към железни изисквания стои човек, който искрено обича децата, вярва в техния потенциал и неуморно работи, за да превърне всяка учебна година в стъпка нагоре. Госпожо Спасова, благодарим ви! Благодаря ви много, много ви благодаря. Училището не е само място за знания. То е и дом на духа, и ценностите, и корените. Днес в този специален ден се обръщаме и към това нещо, което ни прави българи – нашия фолклор. Танцът е езикът на сърцето. Българските народни танци съхраняват ритъма на земята ни, силата на миналото и жизнеността на нашия народ. С огромно желание и уважение приветстваме представителния танцов състав Чавдар, който ще ни подобри в магията на родното и ще се буди у нас гордостта, че сме българи. Те са готови да ни заредят с много настроение и да ни покажат красотата на българския фолклор. Нека ги посрещнем с аплодисменти.
Благодарим на Танцов Сокавча за това представление. След като се потопихме в красотата и духа на нашия фолклор, идва време за нещо, което ще бъде символ на нашето бъдеще, на новия път, който започваме да поемаме. Днес, заедно с вас, ще засадим едно плодно дърво. Това не е просто дърво. Това е символ на живота, на корените, които ни свързват с земята, с нашето училище и с нашите мечти. То ще расте заедно с нас, ще пуска своите корени дълбоко в земята и ще продължава да се издига към небето, точно като нас, зрелостниците. Плодното дърво, което ще засадим днес, ще расте и ще ни напомня за всичко, което научихме тук. За труда, за усилията, за споделените моменти и за приятелствата. То ще пуска своите корени точно така, както и ние, зрелостниците на профилирана математическа гимназия Константин Величко, сме пуснали своите корени тук, в училището, което ни формира и което винаги ще остане част от нас. Нека това дърво бъде знак, че всички ние, и големи и малки, сме свързани с училището, с неговите традиции и с бъдещето, което ни очаква. То ще расте, ще се разклонява и ще дава плодове. Точно както и ние ще даваме плодове от нашите усилия и амбиции в живота. Нека расте здраво и силно, така както ще растат и нашите мечти и успехи. С времето, както дървото ще ражда плодове, така и ние ще прибираме от плодовете от всичко, което научихме тук. Ще носим в сърцата си тези плодове на знанията и спомените. Ще се храним с тях, докато вървим към нови върхове. Да заповяда госпожа Таня Колчакова, която с нас ще засади дървото на Випуск 2025 година. Ей, право, пата се за него. Право е! То, който е бил читак си учи, бе. Който е бил читак си учи. Браво! И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Част от нашата идентичност е училището. Място, където израстваме и се изграждаме като личности. Днес искаме да благодарим на хората, които ни съпътстваха по този път – учителите. Именно към тях сега ще се обърне един човек, който въплъщава трудолюбието, постоянството и любовта към знанието. Слово към учителите ще поднесе Екатерина Кънева от 12 А клас. Скъпи учители, на финалната права на нашия училищен живот, от името на целия Випуск, искам да изразя нашата искрена благодарност към вас. Както вече разбрахте, вие сте основните заподозрени в разпространението на нови знания. Но това не е единственото обвинение, което искаме да отправим към вас. През тези 5 години, за някои даже 8, ние прекарахме всеки един учебен ден заедно. Време, което безспорно оказа огромно влияние не само на интелектуалното ни развитие, но и на израстването ни като отделни личности. Смело можем да твърдим, че вие се превърнахте в наше второ семейство, защото винаги бяхте готови да отделите от собственото си време в името на нашите успехи и благополучие. И ето, благодарение на вашата всеотдайност, ние достигнахме до последния си ден в тази гимназия. Но вече не са тези малки и оплашни деца, които за първи път прекрачиха прага й, а млади хора, които са готови да се справят пред всяко предизвикателство, защото са учили от най-добрите. Всички тези улики доказват само едно.
Вие, скъпи учители, сте виновни за цялостното израстване на 119 абитуриенти и завинаги ще останете ярък спомен в тяхното съзнание. Надявам се, че и ние, въпросните абитуриенти, сме успели да ви научим на нещо, макар и малко, с което да ни запомните. Благодарим ви от сърце! Въпреки предизвикателствата, училището винаги беше на това място, към което се връщахме с усещане за принадлежност. Тук намирахме сигурност, тук се смеехме, тук понякога грешахме, но винаги растяхме. Срещахме хора, които не станаха близки, а някои просто част от нашия път. Научихме не само уроци по информатика, математика и литература, но и уроци по търпение, приятелство и характер. Постепенно започнахме да се разпознаваме като личности, всеки със своите особености, с това, което го прави различен и незабравим. Във всеки клас има личности, които трудно се забравят. Понякога заради своя талант, друг път заради чувство за хумор, чар или просто защото бяха различни. Днес искаме да се спомним за някои от тях с усмивка. А за да го направим както трябва, с нужното настроение и леко намигване, поканваме при нас нашата актриса Йоана Пенева, която ще ни представи специалните номинации за най-колоритните образи в випуск. Аплодисменти! Той може да спори с Сократ и да философства върху смисъла на живота или поне на междучасие. Мистър Философ на випуск 2025 година е Камен Косийски, 12 А клас. Само да ви кажа нещо. Още четем задачата, той вече има отговора. Смолив, с химикал, сум, няма значение. Скоростта му на смятане предизвиква калкулатора на дуел. Мистър ходещ калкулатор и Емислав Иванов, 12 Б клас. На сцената, пред камерата или просто в коридора на училището. Тя винаги играе главната роля. Мис кралица на филма Зоя Костадинова, 12 Б клас. Той е невинен, поне така твърди. И ние ще му повярваме. За сега. Мистър виновен без вина, Стоян Спасов, 12 Б клас. Що пак съм виновен? Закъсненията са му толкова системни, че винаги са вече част от учебния план. Мистър спец по закъсненията Виктор Янък от 12 Д клас. За надминатия талант в намерението в най-точните, най-смешните и напълно безмислени мемета, които изкарват от друговия част в нови измерения. Мистър крал на меметата Стефан Михайлов, 12 А клас. Той се появява рядко, но винаги изглежда отпочинал. Много отпочинал. Мистър спящият красавец Ивайло Комсийски, 12 Б клас. Изпит контролно, той има отговор. Някъде. Винаги. Мистър шампион по преписване Мартин Траянов, 12 Б клас. Нищо не е наред. Всичко може и по-добре. И тя ще ви го каже. Мис Каприз, Ивана Гечева, 12 Г клас. Той е живото доказателство, че магията съществува, особено при матурите. Мистър Минев на магия, Благоя Тренков, 12 Д клас.
Планински храм, мистър гурмет експерт Валентин Дърджиков, 12 А клас. Той е толкова често отсъстващ, че започнахме да се чудим дали съществува. Мистър отсъствие Габриел Гьошев, 12 клас. А тя е точна, само ако се вземе предвид нейното лично времеизмерване. Мис, вечно закъсняваща, Татяна Александрова, 12 Б клас. Няма нужда от думи, просто Еп. Мистер Еп, Върмир Козарев, 12 Б клас. Той е майстор в истината на невидимост и винаги оцелява. Мистър кралят на преписването Иван Синап, 12 Б клас. Тя може да мрънка за стила в класа и постоянство за достойна за златен медал. Мис Царица Мрън, Валентина Домбалакова, 12 А клас. Тичане, бързане, вихър от движение. Ако не го видите, значи е финиширал. Мистър Скоро, Ясен Мерачев, 12 Б клас. Ако го няма в учебника, той ще го каже. Ако го има, той вече го знае. Мистър Енциклопедия Антон Радев, 12 Б клас. Той закъснява винаги. Понякога поне се смивка. Мистър никога на време. Виктор Аваджиев, 12 Б клас. Тя е човекът, който не само организира, а го прави с финес, талант и огромно сърце. Мис организатор с мисия и талант. Таня Бошкова, 12 Д клас. Една усмивка и светът на автоката. Опасен чар, пред който и строгият учител капитулира. Мистър Опасен чар Радисън Деделянов, 12 А клас. Питаш нещо? Той вече го е отговорил. Не питаш? Той ще ти каже. Мистър Многознайко Даниел Тотляков, 12 Д клас. Той никога не бърза. Нито за час, нито за живота. Времето просто го следва с закъснение. Мистър вечно закъсняващ Иван Кръстев, 12 Б клас. Човекът, който винаги носи настроение, смях и духа на сърцето и класа. Мистър душата на класа Денис Арнолдов, 12 Б клас. Днес аз решавам! Айде!
Заедно с трудностите и забавните моменти, тук разбрахме каква магия е учителската професия. Как учителите ни учиха, възпитаваха, моделираха и направляваха. Как се променихме, как пораснахме и помагахме. Изобщо от 4-сезонния кръговрат на живота за нас това беше едно пъстро лято, горещо и динамично. След като чухме всички номинации за звездите в нашия випуск, нека се обърнем към нещо още по-важно. И понеже ние, сериозниците, сме на финала на нашето училищно приключение, не може да обърнем поглед към онези, които вървят по същия път след нас младите, които сега са на прага на следващата глава от своята история, а именно нашите по-малки съученици. Днес имаме честта да чуем приветствие от една от тях, Анелия Иванова, от 9 А клас, заместник-председател на ученическия съвет при ПМГ Константин Давичков, град Пазарджик. Тя ще сподели своето послание към нас, зрелостниците. Аплодисменти малко, моля. Скъпи зрелостници, сърцата днес са натежали, както преди години, когато за пръв път сте прекрачили прага на нашата гимназия. Вълнението днес граничи с тогавашното, защото макар и сега носталгията да избива във влажните очи, всички ние знаем, че светът с огромно нетърпение очаква да бъде покорен от всеки един от вас. Защото всеки ден показвахте колко вдъхновение, борбеност и изящност криете у себе си. Блъчката ви беше музика за ушите, постиженията истинска гордост, а хаосът ви цветен и толкова красив. Благодарим ви, че никога не бяхте просто ученици, а учениците с огромни шарени сърца, които приветстваха и новото, и чуждото, и различното с топлота. Днес стоя пред вас с снимка, защото светът най-накрая ще има възможността да се срещне с невероятните хора, в които се превърнахте тук. Бъдещето е във вашите ръце. Оформяйте го внимателно, с нежност, с любов. Благодарим ви, че бяхте яркия пример, блестящия ум, услужливата приятелска ръка и истинската магия във всяка класна стая. Не забравяйте, че мечтите ви са достатъчно големи, за да уплашат страха, гласът ви е достатъчно силен, за да заглуши тящата посредственост, която се даде днес. Запазете устрема си, топлите цветни души и магията, част от която ще се тръгне с вас днес, но чието остатък ще блести пред нас завинаги. На добър час! Всички ние твърдим, че за всеки клас има по една личност, на която благодарим най-много, за която сме убедени, че е най-добрият човек, който познаваме, а именно класният ръководител. Към него са адресирани нашите последни изповеди. От името на 12 А клас обращение ще направи Савина Попова. Те не идват от космоса, те родени са тук, но сърцата им просто са по-постанни от звук. И добре, че се срещат единици поне от вида на хвърчащите хора. Скъпа госпожо Енева, днес стоим пред вас с милки на лицата, но и напиращи сълзи в очите. Отлетях училищните години. Изтеглите дните ни тук, като песечинки в пясъчни склони, с катаристи и с откровени спомени. Навеждаме глави и целуваме ръка с желание за прошка. Всеки един от нас има причина да стане пред вас и се разкае. След всяка буря, след открито море, слънцето изгряваше от нас още по-ярко. Благодарим ви за всяка капчица търпение, с която ни поливахте грижливо. Благодарим ви, че запазихте семейното огнище и превърнахте училището в дом. Това на вас ще кажем само до следващия път, защото ние ще се срещаме отново. Не забравим наша госпожо Енева. Скъпи 12 клас, трогната съм от тези мили послания. Знаете, че въпреки трудностите, които извървяхме, винаги съм била плътно за вас и дори един така опит да оставят някой с двойка или неоформени и този трамплин на Стефка Костадинова успяхме да скочим. На добър час 12 и на всички абитуренти. Прекрасен випуск. Бъдете живи и здрави, късмет, щастие и много доброта край
още веднъж на 12-я за ни послания. Скъпа госпожо Цветлякова, стоим на прага на една глава, готови да стъпим в неизвестното, но днес се обръщаме назад, за да погледнем пътя, който сме извървяли заедно. 4 години, а за някои много повече. Години изпълни с смях, уроци, изпланирани не толкова и един живот спомени. А в центъра на всичко това вие, нашата скъпа класничка, нашият лидер, нашата опора, а понякога и нашият наеден търпелив приятел, готов да поема отговорността от нашите издънки. Тази изповед е нашия начин да кажем с Богом, но и да задържим тези години малко по-дълго. Защото как просто да кажем благодарим и извинете за 4 години хаос, растеж и вашата безкрайна вяра в нас. Ще се постараем. Дължим ви извинение и то голямо. Простете ни за изкъртените стени, счупените сакси и часовници и за хилядите главоболия. Благодарим ви, че виждахте потенциал в нас, дори когато бяхте твърде заети да бъдете началник на тинейджери. Че това не е с Богом, а доскоро. Може би не на поправка, дано, но в спомените, които ще преживяваме отново, уроците, които ще използваме и историите, които ще разкарваме. С огромна благодарност и любов, вашия 12-ти Б клас за Випуск 2025. Пляскайте, пляскайте! Ще ми липсва дядо, с който влизате в класната стаята и не 5 минути и паничка в ръка. Ще ми липсва начинът, по който дигате ръка, за да дадете въпрос, който няма нищо общо с темата, която учи. Ще ми липсвате, но вие сте умни, можещи, знаещи, така че живота е с вас, радвайте му се и променете всичко. Теорема е най-важното. От името на 12-ти Б клас обращение ще направи Веселена Димитрова. Опера Адемова. Скъпа госпожо Адемова, днес, 15 май, слагаме точка на едно дълго и пъстро изречение, наречено училище живот. Но преди да тръгнем по собствените си пътища, искаме да ви кажем не с Богом, а благодарим искрено от сърце. През всички тези години вие не бяхте просто наш учител по биология и здравно образование, бяхте сърцето на нашия клас. Човекът, който създаде хармония в една пъстра екосистема от тинейджерски хормони, шум, хаос и смях. Успяхте да ни балансирате така, както природата намира своя ритъм, с търпение, разум и вяра. Разбира се, поднасяме и едно голямо извинение за всички моменти, в които сте си мислили, че нервната ви система няма да издържи, и за всички случаи на амнезия относно домашните. Но за всичко това стоеше не непочтителност, а просто растеж в стил 12 В. Че вярвахте в нас, дори когато сме изглеждали като изгубени клетки в хаоса на гимназиална тъкан. Че бяхте до нас, когато най-много имахме нужда от разбиране, посока и подкрепа. Сега поемаме по различни пътища. Някои ще станем лекари, други ще лекуваме с изкуство или наука. Но всички ще носим по нещо от вас в ДНК-то на нашето порастване. Ще ви помним с усмивка. Ще се сещаме за вас всеки път, когато животът ни постави под микроскоп. Толкова ни е трудно да кажем нещо в този момент, защото вие ме развълнувахте още от сутринта. Много неща си казахме. Хубави неща след това идваме на Богу, а ние си казваме до нови срещи. И ви обичам! От
името на 12-ти Г клас обращение ще направи Михаил Ангелов. Да аплодисменти. Скъпа госпожо Несторова, днес този последен учебен ден затваряме цяла глава, изпълнена с уроци, смях, грешки и растеж. И не можем да продължим нататък без да ви кажем едно голямо благодаря от сърце. Благодарим ви, че не бяхте просто наш учител по физическо. Вие бяхте нашият треньор по характер, наставник по воля и пример за човечност. Пожелаваме ви здраве, вдъхновение и безброй поводи за гордост, защото сте от тези учители, които променят живота. И ако един ден отново се срещнем, нека бъде с усмивка и с думите. Вие бяхте нашата опора и никога няма да ви забравим. С обич, благодарност и уважение, вашите гимнастици от 12-ти клас. Обичам ви и е. Госпожо Ненкова, преди да тръгнем напред, трябва да се върнем назад. Към онези моменти, в които не оправдахме очакванията ви. И за тях искрено ви молим да ни простите. Не винаги бяхме най-организираните ученици. Понякога задачите, които трябваше да вършим за ден, странно се проточваха за седмици. А когато ставаше въпрос за отсъствия, вие с разбиране приемахте обещанията ни, че ще донеса бележката утре, без да ги превръщате в проблем. Извинете ни за всички тези моменти, за забравените домашни, за изпуснатите срокове, за отсъствията и за всички случаи, в които тествахме вашето търпение. Но преди всичко искаме да ви благодарим. Благодарим ви за това, че не се отказвате от нас. Благодарим ви за вашето спокойствие. В свят, в който всичко бързо и натоварно, вие бяхте онзи тих пристан, в който човек може да се поеме дъх. Винаги деликатна, винаги обгрижваща. Вие умеехте да приемете всеки такъв, какъвто е, без предразсъдъци, без излишно напрежение, с истинска доброта и разбиране. Благодарим ви, че бяхте наш учител. Благодарим ви, че бяхте наш пример. Благодарим ви, че бяхте наш приятел. Само да ви благодаря за всички хубави моменти, защото според мен аз поне не помня да сме имали някакъв лош такъв. Благодаря ви, обичам ви. И така, скъпи приятели, днешният ден е важен за всички нас. За зрелостниците това е край на една дълга и важна част от живота ни, но и началото на новото, на свободата, на безбройните възможности пред нас. За вас, нашите по-малки съученици, това е ден, в който виждате как мечтите могат да се сбъдват, а мечтателите да растат и да се променят. И тъй като символите на полета, свободата и новото начало са важна част в този момент, ще направим нещо специално. Ще пуснем да полетят гълъби, които са символ на мира, надеждата и стремежа към новото. Нека техният полет бъде като нашият, към бъдещето, към всички от тези мечти и възможности, които ни очакват, на високо. Нека тези гълъби донесат със себе си нашите най-съкровени желания за успех, щастие и бъдещи постижения. Нека летят високо, напомняйки ни, че дори когато стъпваме на нови и непознати пътеки, можем да бъдем свободни и да следваме своите мечти. Нека полетът им бъде символ на нашето настъпващо бъдеще, което ние, зрелостниците, ще посрещаме с отворени сърца и нови надежди. Нека сега заедно пуснем гълъбите да полетят към небето. Нека полетят така, както ни предстои да полетим и ние към бъдещето. Призоваваме учениците в 12 клас да асистират. Пред камерата.
Чухте ни. Това е. Лятото изтече като пееща вода. Колко много битва в нея. Ще го чакаме, ще го помним, ще го бъдем верни. Обещаваме, че ще се върнем, ако не като ваши колеги, то не като родители на следващото поколение, което ще ви създава грижи. Благодаря на всички, които ни съпътстваха по този път. На нашите учители и приятели, които ни подкрепяха във всеки момент. И на вас, по-малки приятели, казваме: не се страхувайте да мечтаете и да се трудите, защото животът е също като един прекрасен пъзел. Само когато го съберете, ще разберете цялата му красота. Помнете ни с усмивка, защото днешният ден не е край, а една нова стъпка към бъдещето, което ни очаква. Благодарим, че бяхте част от нашето пътуване. Довиждане и успех във всичко, което предстои. На добър час! Добър час! Forse